Здравейте! В това видео ще ви покажа как се тества видеокарта. Тестването или така наречения бенчмарк е популярен подход за анализ на възможностите на хардуера. За целта на теста ще използвам три софтуера. Първият е Performance Test. От меню Тест ще стартирам всички тестове за 2D графика. Ще повторя същото и с всички тестове за 3D графика. Когато се стартират тестовете, програмата симулира различни графики и по този начин установява с каква скорост видеокартата може да ги обработва. В това се състоят тестовете. Други популярни тестове са тест на процесор, тест на RAM памет, тест на хард диск и системен тест на всички компоненти и как те работят заедно. С тези тестове може да се определи по точкова система или по друг начин какви са възможностите на компютъра. Самия Windows 7 в себе си има вграден такива тестове и такава индексова система. Приключи теста за 2D графика. Сега ще стартирам теста за 3D графика. Отново ще се симулират 3D графики. И накрая ще се покажат резултатите. На база на тези резултати може да сравните своята видеокарта с други модели. Има доста популярни сайтове за такива сравнения, които могат да ви помогнат да изберете правилния модел видеокарта за вас. След като приключат тестовете, на екрана се изписват резултатите. Друг софтуер, с който се тестват 3D карти, видеокарти, е 3D Mark 2001, също е доста популярен. Отново ще дам бенчмарк и той ще стартира всички тестове, които са му дадени да направи. Отново на базата на симулация на различни, в случая се симулират игри, софтуера прави анализ на видеокартата. След като приключат тестовете, се показва крайното меню, броят точки. На базата на тези точки отново може да сравнявате с други видеокарти. И последният тест, който ще направя, е малко по-необичайно от другите. С програмката Fraps, която показва кадри в секунда, ще я стартирам. И когато сте в игра, в горния ляв ъгъл на екрана ще се изписват с колко кадра в секунда върви играта. Така, в горния ляв ъгъл се изписва с колко кадра в секунда в момента върви играта. Като е препоръчително тези кадри в секунда да не падат под 30, защото тогава вече става почти невъзможно да се играе. Колкото по-висок е броят на тези кадри, колкото повече кадри в секунда, толкова по-добре. Това бяха тестовете за тестване на видеокарта. Благодаря ви за вниманието. В описанието на видеото ще намерите линкове към популярни сайтове с резултати от такива тестове.